И тук сме с Go Gaming. Днес ще качваме, нали, продължаваме си поредицата. Не качвам много клипове на тази поредица. В смисъл, нали, качвам през време. Ето, вече сме арена 6. Супер. Нямаме, нали, легендарни. 35 карти имаме, от които имаме вече доста епици. Взеха да ни се падат. Дайте да отворим един free chest. Нещо сериозно. И където малко трябва да го поправя. Ето така. Кое е мястото? Хайде, вич. Не ми засрам много добър дека, обаче като спечеля повече карти ще го разместя. Да започваме с битките. Дали нямаме краун честове, няма да можем да спечелим честове, но просто стига толкова. Оп, това не беше много разумно. И то точно от тук. Не започваме добре. Дори никак. Правим така. Добре, ще ни вземе малко. То не беше толкова с малко, ама повече по-добре животно. Шесто ниво е. Ние сме вече пето ниво. Това с аз да. Така. Мисля да направя 2 епизода за днес. Този, нали, тук ще е в тази поредица. Другият ще бъде... Другият ще бъде съответно за... За най-силният ми профил, който е 8 арена в... Там поне имаме краун час за отваряне. Тоест не е за отваряне, но... Да се надяваме да успеем да го отворим. Клипът ще го кача после. Тоест, нали, още не съм го заснел, но има време. Трябва и да го обработя. Съжалявам за миналите видеоклипове, които не обработвах. Нали, по едно време се бях отказал да снимам и си бях изтрил почти всички програми за снимане. И в последствие си изтеглих Mobizen. А Screen Recorder не ми допада. И ето за което снимам с Mobizen. После може би ще започнем с друго. Още е рано да се говори. Добре, супер. Добре. Така. И така. Добре. Супер. Това не беше много добре. Браво. Къде се взе? Тук няма да ни вземе. Изърдъч би бил, разбира се. Така. Така. Добре. И тук трябва вече да го вземем. И да, взимаме го. Добре. Good game.
Добре, клипът е 5 минути. Супер, ще изиграем още една битка, при която ще се надяваме отново да победим. 6-то ниво. Добре. Този клип ще се опитам да го обработя, за да не е така безцелно, защото доста тъпо така. Интро скоро ще си правя, но затова... как ме написа? Грейвярд. Лошо. Или не много. До някъде. Бе, добре се справя. На другия, на силния ми профил, нали, аз имам Грейвярд, но 6-та арена не съм го използвал. Само на 7 и 8. Страхотно, трябва да убием Уичър. Супер, гиганта няма да може да направи. Да. Това не беше много от най-логическите неща, които може да се направи. Нищо. Добре. Не е най-добре. Все пак набиха малко демидж. Малко ни води. Така. И сега Грейвярд. Може би ще следва. Да, добре. Добре. Сега вече ще ни опусне, да. Но трябва да му позволяваме да... Не. Как не съм си служил в дека зап. Проклятие. А, 18 секунди. Не. И няма да успе. Добре. Ще направим една загуба, може би. Да. Добре. Една победа, една загуба. Просто имаше и легендарно, имаше и фриспел. Нямам зап. Добре, това ще е за този клип. Ако ви харесва, знаете къде е лайк бутон и както и знаете къде е да се абонирате. Ще се опитам да кача този си от поредицата, другият е преждевременен, нещо като батъл ще бъде там отново. Ще правя инфо на Конспела, който ще излезе след около ден-два. И добре, ако ви е харесал клипът, дайте палец нагоре и това е от мен.